Вероятно има, може би, неголям наброй неща, които се отказват нещо подобно на притвор към храма, разбирате ли. Човека, занимаващ се с изкуство, сериозният човек, задълбоченият човек, човека, който може да пребивава не само в уния неща, които са лесно поносими, а който може да влиза по тяхната повърхност и да преживява онова, което е трудно, сложно и трудно поносимо. Той също по някакъв начин се приближава до Бога и него Бог поводи към себе си. Бог не отсъства от живота на такива хора и вижте сега колко интересно това вече се проличава в живота на подобни личности. Аз за това избрах тая вечер да прочетем един текст, после още един друг, който е едно интервю с Марио Скоркински, един фантастично талантлив човек. Всички знаем това. Да вижте за какво става тук въпрос в едно интервю, в което той следното ни разказва. Автор Мирела Константинова. И започва текста с следното. Една мисъл на артиста. Аз съм, казва той, смешен човек. Сега ме наричат луд. Това би било нещо като издигане на служба, ако не оставах все тъй смешен, както и преди. Но аз вече не им се сърдя. Сега всички те са ми симпатични. Симпатични дори, когато ми се присмиват. И тогава са ми някакси особено мили. Дори аз бих се посмял заедно с тях. Не толкова на себе си, колкото от обич към тях, ако не ми беше толкова тъжно. С тези думи на 16 октомври в зала Възраждане в Габрово започна спектакъла "Сънят на смешния човек" по Фьодор Михайлович Достоевски на актьора Марио Скоркински. Гениалният Марио Скоркински, който този път ни направи съпричастни към творчеството на друг гений с драматизацията и самият моноспектакъл. Драматизацията и самия моноспектакъл са на Мариус и както обикновено той игра сам на сцената. Спектакълът представя човешката драма и болка, отчуждението от света и другите, това какви биха могли да бъдат отношенията в един идеален свят, в който не се е случило грехопадението на човека. Гледаш и се питаш, безкрайно добрият човек дали е същият идиот като този на Достоевски, а изобщо има ли безкрайно добър човек днес? И това, и други екзистенциални въпроси, за това и за други екзистенциални въпроси си говорихме с Скоркински минути след спектакъла му, който изправи габровци на крака. И ето първият въпрос към актьора. Питах се, казва журналистката, докато гледах представлението, не бихте ли изиграли Сартър и Камю? И той отговаря, аз съм мислил за това, но се чувствам още неподготвен. Може би това ще се случи. За сега съм повече в нашето слово. Там искам да търся моноспектаклите си. В българското слово, в руското слово, в нашата азбука, която е писана за славословие, за възхваляване на Бога. Това нейно качество и тази нейна същност, тази нейна мисия е много забравена и занемарена в нашата историческа действителност. Важно ми е да звучи словото. Ако щете то да звучи религиозно. Считам, че доколкото души достигне и докосне поне една идея там, самата мисъл на Достоевски, от самата мисъл на Достоевски, това е добре. Него намирам за изключително постижение на съвременното театрално изкуство. Както виждате, аз съм дистанцирал всичко. Съществува само играещият актьор и публиката. Съществува само играещият актьор и публиката. Няма нищо друго в случката. Освен свише спуснатия текст, така той смята, освен свише спуснатия текст. Не разчитам на никакви допълнителни визуални въздействия, а само на срещата. Изключително е преживяването да обикаляш градовете в страната с този текст, при който веднага тръгва неговата трагичност. Още първата минута аз не спестявам нищо на публиката. Не я въвеждам в други врати на някакъв по-лек жанр, за да я разсмея и за да ми повярва по-лесно, аз се пускам директно в дълбокото. Това за мен беше голямо изпитание на публиката.
Обикалям страната и с всяко следващо представление усещам душевното пространство на хората. Получавайки този текст, то се отключва в тях. Отключва способността да слушат, да дадат тишина, самите хора в залата да дадат тишина, в която ти да изкажеш определена мисъл и едно послание, което е много трудно в последно време, защото никой, казва той, никого не слуша. И въпрос. Обичайте другите както себе си. Беше реплика от вашия спектакъл. Но нали адът, това са другите. Така някога твърдял Сартър, че за него адът това са другите, а репликата обичайте като другите, като себе си, знаете и от Евангелието. Спомните си, че апостол Павел ни казва, това е единствения закон и ако не го изпълните, изпълнили сте всичко. Обичай ближния като самия себе си или направи на другите, което не искаш и те на теб да сторят. И ето той какво отговаря. Точно това е разликата. Затова казвам, че сега предпочитам посланието на Евангелията, а не от литературата. Съвсем съзнателно се обръщам към Достоевски именно с това си желание. Новият завет, вярата, Христовите думи, източно-православното християнство. Това е посланието и спектакъла, като единствено съм спокоен, защото зад мен, в мен, стои един гений като Достоевски и неговите послания, казва той, те са пророчества. И го питат, героите на Достоевски приличат ли на днешния човек или са по-жестоки? Не, казва той, не са по-жестоки. Хората, според мен, винаги са били еднакво жестоки към себе си и към другите. Във всяка една историческа епоха, от обозримата цивилизация, от историята, която знаем. Аз не знам толерантен свят, не знам такъв свят на несъгрешилите хора и това, за което говори Достоевски. Винаги светът е бил война и кошмар, винаги е бил кошмарно място. Даже днес в съвременността с напредването на технологиите, като че ли насилието и ужасът малко понамаляват. С наблюдение и с цялата тази информация, според мен преди е било много по-зловещо всичко като изтребление. Не, че сега изтреблението е по-малко. Хората са си еднакви. Нищо ново под слънцето. Но спектакъла е нова дълбочината и способността на автора да разгърне даден характер и да го опише, да опише един хаос, да опише една болка, да опише как се създава един престъпник, да опише как се създава един светец. Това е майстърството на писателя. Не ми се мисли колко е черен и мрачен Достоевски. Не. Той просто е добър писател и много точно отразява какво всъщност се случва, каква борба се случва в човешката същност. И отново въпрос. В спектакъла съзрях нещо, което ме впечатли. Идеята за планетата с непорочните от греха хора. Нещо ми асоциира с идеята за Платон и идеалната държава. Не е ли тя утопия, тази идеална държава? Знаете, че Платон някога пише такова съчинение, което се нарича Държавата. В него, на базата на своите философски заключения и умозрения, той създава един модел на идеално общество, според това, което той си представя. Разбира се, по много интересен и много добър начин аргументиран, а тя това го пита. И той отговаря. Ето пак ще прочита въпроса. В спектакъла съзрях нещо, което ми впечатли. Идеята за планетата с непорочните от греха хора, неопорочените от греха хора. Нещо ми асоциира с идеята на Платон за идеалната държава. Не е ли тя утопия? Разбира се, че е утопия, казва той. Не случайно героят ми казва, че като каца на планетата се намира някъде, където са островите на гръцкия архипелаг. Да, такава връзка съществува, но е и утопия в абсолютния религиозен смисъл поради съгрешаването. Вярата в Бога прави възможно съществуването вярата в Бога прави, казва той, възможно съществуването на такова място. Има ли, питат го днес, справедливост? Ние, българите, стигнахме до мястото, на което сме, именно защото тя, справедливостта, отсъства. И ето той отговаря. Справедливостта в обществен план би трябвало да е закона, но той се е превърнал във функция на злото.
Надявам се, че има сили сред хората с власт, които са тайни сили, да правят нещо възможно, за да запазят човешкото и нашия свят от абсолютното самоизяждане и изтребление. Надявам се, съществуват такива организации и механизми, техни вътрешни, надявам се. И мисля, че ги има, защото злото е много в нас. Омразата, греховността, зверщината също. Аз не знам дори в една подредена и прекрасна държава дали хората ще бъдат добри. И пак въпрос. Дали пък това не е краят на цивилизацията, както в Рим, който си отива в греховността? И той отговаря: не, защото римската цивилизация си е отишла, но тя си е пренесла. Вижте архитектурата в Америка. Те имитират с коя къл сградите и дворците на древния Рим. А като идея и като функция всичко е почти същото. Така че римската цивилизация не е загинала. Цивилизацията на управляващите, на няколкото кръга, които се възползват от информацията и властта, която имат, за да властват, за да владеят и разпределят света, ние живеем във всичко това. Земята вече е едно разпределено, разграфено и не свободно място, където абсолютно всичко се следи. И не може да има, според мен, някаква реална революционна ситуация. И може би е за добро. И пак въпрос. Ако сме злокачествена посявка на друга цивилизация, пита го тя. И той отговаря: не мога да мисля така. Ние не сме такова нещо. Ние сме сътворени от Бог с друга цел. И човечеството го е доказало с безкрайните свои проявления. И го питат: а човешкият живот има ли смисъл въобще? Всеки човешки живот има смисъл, независимо в какво време живее. Както се казва, космите на главата ви са всички преброени. Божият промисъл изключва това съмнение. Ето, аз днес видях тази публика, която се среща директно с един висок текст. Видях, че с едно леко вглеждане и малко по-трудно тръгване, постепенно започнаха много да приемат словата и по някакъв начин да ги пропускат в себе си. Това означава, че всеки един от тези хора, които бяха днес, е един смислен човек. И въпрос: но сам по себе си дали е смислен? За мен е смислен, защото аз усещам публиката като една цяло и разбирам, че това бяха смислени хора. И това не е малко. Разбира се, в обществен план ние сме в голямо падение. Но аз не обвинявам никого, освен тези, които го извършват и правят всичките тези преходи и съзнателно държат хората в бедност и мизерия. Осъждам тези хора. Те знаят, че го правят. И това е непростимо. Хората не искат да се занимават с политика. Те искат да водят своя вътрешен живот в своята общност, в своето семейство, със своите любими хора. Те не искат да виждат политици и да ги знаят. А тук се налага ние да им знаем имената и да се занимаваме с тях. И те са ни натрапени. И най-обидното е, че не се дава малко възможност на този народ да поживее. Хората не искат много. На всичко отгоре те са мачкани, трепани, газени с скални бутуши, а това е смазващо. Хората обаче са умни. Въпреки че се прави всичко възможно те да са бедни и необразовани, голяма част от хората, които са тук и са се осланили, са си създали свои общности и всяка закриля себе си, всяка общност от такива хора. Аз харесвам това. Индивидуалното, близките ти. Просто времето е за това. И в интелектуалните среди, театралните пространства, това се личи. И го питат: вярвате ли, че доброто, както твърди Джордж Мур, е интуитивно? Да, вярвам, че го разбираме по интуиция. Всеки един от нас го разбира. Как да оцелее тъжният човек, днес го питат. Всички хора са тъжни. Мъката е господар на този свят. Никой не се е отървал от мрежите и, както казва Оскар Уайлд, и бедни, и богати, и всякакви. Първото трябва да се тръгне към покаяние, към изповядване на греховете си в себе си
и да се прави всичко добро, към близките, които човек има. Така може да си оцелее, да се помага на близките, с каквото може, колкото може и упование в Бог. Това е текста на актьора и мисля, че ви харесва. И виждаме как по един изключителен начин хората от тук, там, сам, лека по лека, малко по малко, се приближават към това, чрез което и Бог иска да ги доведе при себе си. Няма значение бързо или бавно става това, но е един изключително ценен процес и когато повече хора от тия, разбира се, които имат някакъв авторитет. Много е важно човека все пак с живота си да е защитил някакви позиции с творчеството си. Да когато хората с някакъв авторитет говорят по този начин, то тогава и нещата, които казват, по същество се отразяват и по един добър, по един хубав, ценен и полезен начин и във всички останали. Защото те имат какво да кажат, а останалите хора имат какво да чуят. Сега, ако искате да ви прочета и още един текст, който е доста по-кратък, това е едно писмо на Чарлз Буковски, един писател, има известен, знаете, чували сте, поне, може би, ако не сте чели неговите книги за неговото съществуване. Той е хубав текст, умен текст. Не е свързан с вярата в Бога, но ще видите колко в същото време ценни неща той също ни открива. Ето какво казва писателя, но вижте преди да прочетем текста, какво пише пред самия текст. Всички лица, случки, емоции и страсти, които ще припознаете и изпитайки, четейки това писмо, изобщо не са случайни. Остава въпросът, какво да избера? Повярвайте, казва той, избор винаги има и той винаги е във вашите ръце. Дори да негодувате и да се възмущавате от това твърдение, упорито вкопчени в убеждението, че външните обстоятелства ви притискат, оковават, отнемат възможността за избор, това са само илюзии и инструменти на системата. Тя има нужда от тези ваши убеждения, т.е. да не вярвате, за да съществува системата. Колкото и труден и непреодолим да ви се струва външният натиск, повярвайте, че вътрешното чудо винаги е по-силно и то само чака да бъде открито и извадено на светло. Изборът, казва авторът, е във вашите ръце. И по-нататък следва текста на писмото. Здравей, Джон! Благодаря за хубавото писмо. Не вреди. Струва ми се понякога да си спомни човек откъде е дошъл. Ти знаеш местата, откъдето дойдох аз. Дори хората, които се пробват да пишат или да снимат филми за това, не могат да оцелят съвсем истината за тия места. Наричат го мястото от 9 до 5, работното време. Но никога не е от 9 до 5. На тези места никога няма обедна почивка. Всъщност на много от тях изобщо не обядваш, за да си запазиш работата. След това идва извънредният труд. А книгите никак не го разбират този извънреден труд. И ако се оплачеш, винаги ще се намери някой нещастник да заеме твоето място. Знаеш, че все казвам, робството никога не е било отменено. Само го разшириха, за да включва в себе си всички раси. И най-болезненото е постоянно топящата се човешка същност на онези, които се борят да запазят работи, които не искат. Но се боят, че алтернативата ще е по-лоша. Хората просто се изпразват отвътре, стават тела. Хората просто се изпразват отвътре, стават тела с плашливи и покорни умове. Цветът напуска ухото, гласът погрознява и тялото, косата, ногтите, обувките, всичко става грозно. Като младеж не можех да повярвам, че има хора,
които отдават живота си на такива условия, като възрастен мъж още не мога да го повярвам. За какво го правят? За секс, за телевизия, за автомобили на изплащане или за деца? Деца, които просто ще правят същото, което са правили и те. Едно време, когато бях още доста млад, изкачах от работа на работа, бях достатъчно глупав, за да казвам от време на време на останалите работници: ей, шефът може да влезе всеки момент и да ни изволни всичките. Ей така, не разбирате ли? Те само ме гледаха. Пробутвах им нещо, което не исках да влиза в умовете им. Сега в индустрията се правят огромни съкращения. Стоманените фабрики са мъртви. В други фактори на работното място има технически промени. Уволняват се хора с стотици хиляди и лицата им са зашеметени. Така. Никога и продължава малко по-нататък. Никога не плащат достатъчно на робите, че да могат да се освободят, само толкова, че да останат живи и да се връщат на работа. Аз виждах всичко това. Те защо не го виждаха? Реших, че пейката в парка е точно толкова добра или че е също толкова хубаво да стана постоянно присъствие в кръчмите. Защо да не стигна там пръв, преди те да ме пратят там? Защо да чакам, казва той. Пишех просто с отвращението от всичко това и беше облегчение да го изкарам от себе си. И ето ми сега, така наречения професионален писател. След като подарих първите си 50 години, открих, че има и други отврати отвъд системата. Помня веднъж, когато работех като пакетировач в една компания за осветителни тела, един от колегите ми изведнъж рече: никога няма да бъда свободен. Наблизо минаваше един от шефовите, казваше се Мори, и пусна един сладък кикот, наслаждавайки се на факта, че той приятел е в капан до живот. Та късметът, който най-накрая извадих да се махна от тези места, без значение колко време ми отне, наистина ми даде някаква радост. Радостната радост на чудото. Радостната радост на чудото. Сега пише от един стар ум и едно старо тяло. Много след времето, когато повечето хора дори биха помислили да продължат нещо такова. Но тъй като почнах толкова късно, дължа на себе си да продължа. И когато думите започнат да избледняват и някой трябва да ми помага да се кача по стълбите и повече не мога да различа синигер от кламер, все пак смятам, че нещо в мен ще си спомня, без значение колко съм сдал багажа, как съм минал през кръв и лайна, за да стигна до един поне щедър начин да умра. Да не си пропилееш напълно живота ми се струва ценно постижение, па макар, казва той, и само за мен. Мисля, че и този текст е хубав и интересен и насвежда към съвсем реални, конкретни съществуващи неща, в които и ние пребиваваме ежедневно и от които не сме се освободили и от които човек трудно се освобождава. Някога Ерих Фром разсъждава върху два много интересни факта на битието. Той разсъждава върху модуса, върху един модус, който той нарича модуса да имаш. И разсъждава върху един модус, който той нарича модуса да бъдеш. Разбирате ли? Той прави разлика от това да имаш и да бъдеш. И той казва, че по-голямата част от човечеството, както говори Буковски в този текст, принадлежи на модуса да имаш. Той казва, че дори когато човек обича, когато учи, когато вярва, той пак съобразява тия свои чувства с факта да имаш. Не става въпрос само за натрупването на средства и за оцеляването физически в живота. Въобще всички свои чувства и преживявания човек по някакъв начин обвързва с това. Докато модуса да бъдеш и един много по-различен факт, който прави ни човека независим от ситуациите, в които попада в такава голяма степен, в който той тук опитва зависимите хора.
Човека в крайна сметка е свободно същество и факта на неговата свобода, да, ние знаем, че идва отгоре и че той е факт от друг порядък. Но все пак човекът, който живее според идеята на това да бъдеш, той по друг начин преживява своя живот и, както казва, на финала на живота си можеш дори да си отидеш с един оставен за себе си хубаво преживян, богат на съдържание живот. Та, хубаво е човек да поразсъждава и върху тия неща, да има и тях предвид. Когато живее живота си, да ги включи в този живот, да се отразят те в него и живота в тях. И затова аз избрах да ги прочетем тия двата текста тая вечер. Нещо някой иска ли да сподели, да каже? Хареска ли ви поне текстовете? Да, много хубаво.